Вчера пациент пак ме попита, ама аз искам нови зъби, но не искам да си изпилявам зъбите, не искам да ми изпилявате зъбите. Да, възможно е. Ето тази промяна аз съм постигнала за моя пациент, който пътува от Германия в едно посещение. Не е нужно да оставате цяла седмица във Варна за този тип промяна. Това е доктор Титева One Smile метода и можем да постигнем тази промяна за вас в едно посещение. Без изпиляване на зъбите. Не е нужно да бъдат изпилени зъбите ви, за да имате този красив, хармоничен резултат. Това е случай с зъбно износване, както виждате. Това са зъби, които вече са изтрити, зъби, които може би имат кариеси. Няма проблем. Ето този резултат можем да го постигнем за вас в едно посещение, защото провеждаме директен моделаж, т.е. ние работим с зъбите ви директно в вашата уста. Нещо, което ние правим всъщност от 13 години. Аз съм доктор Биляна Титева и работя в тази област от 13 години и усъвършенствам метода си вече 13 години. Имам над 1700 пациента трансформирани тотално по този начин за тези години. Повярвайте ми, измислила съм метод, който може да трансформира не просто усмивката ви, той може да трансформира живота ви. Всички мои пациенти след това продължават живота си с увереност, която се вижда в работата им, в ежедневието им, в социалните им отношения. Абсолютно живота се подобрява след като имаме красива, свежа усмивка, с която се гордеем и с която просто се усмихваме. Повечето пациенти казват, аз искам просто да се усмихна без да се притеснявам. Да, може. Това не е измишльотина. Много пациенти не вярват все още, че е възможно, но първият учебник е написан преди 40 години за директни композитни фасети, мили хора. Просто е много трудоемко лекарът да се обучи и отнема много време лекарът да усъвършенства уменията си, за да постигаме толкова добър резултат в едно посещение. Но затова аз и моят екип сме тук за вас. Работим във Варна, familiadent.com, може да видите абсолютно цялата информация за метода, може да видите снимки преди, след, отзиви на наши пациенти. Вижте, ако ви харесва начинът, по който работим, заповядайте. 0896 156 577 е телефонният номер на трансформацията. Звъннете ни и ние ще организираме вашето посещение, за да бъдете тотално променени след него.